Божидар Лукарски няма да се кандидатира за лидер на СДС на националната конференция на партията, която ще се проведе на 7 юли. Това заяви самият той на провелата се днес извънредна конференция на сините. Заместник-председателят на партията Емил Караников заяви, че напрежението в СДС идва от недоверието към Лукарски, който още днес е трябвало да подаде своята оставка. Аз няма да се кандидатирам за председател на тази конференция. Смятам, че време е някое ново лице да оглави партията или може и да не е ново, но освежаване на председателския пост. Друго, което решихме, което е изключително важно, понеже е свързано и с конференцията и с бъдещия политически път на партията, на тази конференция ще бъде проведен и политическия дебат за линията на СДС, но едно много важно решение гласувахме днес, свързано с местните избори, а именно, че всички местни организации ще имат свободата за коалиране на местно ниво, без санкция на централното ръководство. СДС трябва да поеме по консервативно-патриотичен път. Оттам нататък предстоят, ако разбира се, гласува и конференцията, предстоят решения, които са свързани вече с конкретно коалиране. Напрежението, което в СДС е от близо година, се дължи на липса на доверие у мнозинството от членовете на СДС в председателя и неговото нежелание да си подаде оставката на време, за да не стигаме до национални съвети като предишния. Той забележете, и днес не си подаде оставката. Просто насрочихме национална конференция. Аз не знам човек колко трябва да бъде лишено чувство за политическа отговорност, за да действа така. Явно сме направили груба грешка с избора на господин Лукарски на последната конференция. И сега СДС изпадна в криза за това.